Египетските приказки са ценен източник на информация за древен Египет. Те ни помагат да разберем египетския мироглед, култура и ценности. Книгата Египетски приказки на издателство Изток-Запад включва някои от най-популярните египетски приказки. Сред тях ще откриете раждането на Египет у Магиосаният остров, приключенията на египтяни на Синухе, обреченият царски син, приказка за двамата братия и други. Историите са изпълнени с приключения, магия и чудеса, разказват за смели герои, очарователни богини и му къщи богове. Предавани от поколение на поколение в продължение на векове, те предлагат уникален поглед към египетския светоглед и култура. Книгата Египетски приказки е подходяща за малки и големи от всички възрасти. Тя е чудесен начин да се запознаете с египетската култура и да се насладите на вълшебството на египетските приказки.